Минутите на опорни хора продължават. Радомир Чолаков е вече тук при нас. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Започваме с това. Господин Чолаков, 80 депутати. Ли ще успее ГЕРБ? Напълно. Защото Борисов каза, ако нямаме 70-80 депутати, няма да правим правителство и след тези избори. Според мен е напълно възможно 80 депутата, че и деца вика повече. Може да. Може. Въпросът е избирателите на ГЕРБ, които и без това са достатъчно мотивирани да гласуват. Ако всеки един от тях донесе по още един глас, представете си, може да са и повече. А кметовете, водачи на листи, това успешна формула ли? Защото преди вас президента Първанов каза, Борисов закъсня с тази идея, да вече са изхабени. Успешните кметове по принцип са много добри, как да кажа, водачи, които могат да изтеглят, защото хората им имат доверие по места. Така че според мен би могла да бъде успешна формула, да. Там, където има успешни кметове, резонно е, може би, те да са водачи на листи. Но както и да го смятаме и да го въртим, дори да имате от ГЕРБ 80 депутати, трудна работа да се състави кабинет. Ами пак да кажа, госпожо Ангелова, ако всеки избирател на ГЕРБ, който е гласувал на последните избори, доведе по само още един глас, си представете колко депутата би могъл да има ГЕРБ. Ако има още по-ниска избирателна активност. Е, надяваме се да няма и нека да не внушаваме, че ще има ниска избирателна активност, а да мотивираме хората да гласуват, защото в крайна сметка това е в интерес на демокрацията. Между другото, господин Борисов, ако не се лъжа, миналата седмица някъде беше казал, че ако и след тези избори не се произведе правителство, това поставя под риск вече самата демокрация, самата демократична политическа система и аз вярвам, между другото, че е така. Така че нека да не си правим експеримент с демократичната ни политическа система, да излезем да гласуваме, за да може да започне стабилизация. Ама кой е виновен за този риск? Кой поставя демокрацията под риск? Не е ли именно идващо всичко това от политическия ни елит? Вижте, ще признаем, че в последните години, в последните 4 години в парламента влязоха политически сили, политически групи с доста екстремистки убеждения, които работят на принципа или всичко, или нищо. Или аз ще постигна всички мои желания сега, или по-добре да няма парламент. И всъщност това беше резултата от това поведение, е, че няколко пъти парламентът се разпада, защото не се изпълняват екстремистските искания на определени колеги, както между другото беше при разглобяването на сглобката, както беше когато падна правителство на Кирил Петков. Вижте, знаете ли, в германския Бундестаг, например, законите се приемат с консенсус. Законите се обсъждат толкова, докато се постигне консенсус и всъщност там в повечето случаи даже няма гласуване. Гласуването е много рядко. И ако искаме да имаме стабилно законодателство, ако искаме да имаме стабилна държава, ние наистина трябва да се стремим да постигаме консенсус. И докато бяхме в парламента, аз съм пледирал винаги за това. В крайна сметка всички сме хора българи, всички искаме някакви реформи да се случат и някакви неща да се случат, но когато срещу вас има екстремисти, които казват не, или така ще стане, или по моя начин, или по-добре да закрием парламента, се стига до резултата, който имаме. Значи, ако този екстремизъм се обере и наистина започнем да се убеждаваме, че консенсуса е в основата на демокрацията, могат да започнат да се получават нещата. Този апел отправен към ППДБ ли е? Ами към сега всички в крайна сметка. Сега последното искане, 3 закона, гласувате ги и получаваме тези 10 милиарда. Ма извинявайте, отдавна можехте да гласувате, когато вие бяхте в Народното събрание, тези закони по ПВО и отдавна да имаме и втория, и третия транш и така нататък. Точно виждате, така е. Около нас държавите са усвоили над 60% от парите. Ние може да връщаме от първия транш. Точно така е, съвършено сте прави. Ние можехме отдавна да сме ги гласували тези два закона и едно решение за приемане на процедура, ако не си бяхме губили времето, между другото, да променяме Конституцията. А се бяхме посветили на тези теми. Сега, значи, тук има една огромна манипулация, което, ето вижте сега пак екстремизма как работи. Ако приемем тези три закона, ще получим втория транш. Това не е вярно. Не е вярно. Значи, тези три закона са най-несъществената част от втория транш. И втория транш, между другото, не е 10 милиарда лева, а е 600 милиона евро. Ето ви, нали, втората неистина. Най-важните части във втория транш и изобщо за ПВО
в момента са, че трябва да приемем план за реализиране на зелената сделка и че трябва да решим какво правим с либерализацията на пазара на електричество за битовите потребители. Значи, тези две теми засягат абсолютно всички, защото ако ние направим неумела либерализация на пазара на електричество за битовите потребители, аз го казах преди време, ние всички ще фалираме до година. Всички. Виждате, че тази тема се премълчава обаче, издигат се напред онези три закона. Еми, извинявайте, ама то е смешно. Значи, от тези три закона не зависи нищо. Но от либерализацията и от зелената сделка зависят много други неща. И да ги приемем тези три закона, аз ви гарантирам, че няма да има втори транш. Вие си давате сметка, че хората тогава биха излезли на улицата. Боя именно си, че заради да. Цената на тока. Боя си, че да. И ние имаме такива да. Примери във времето. Да, така е. Да, така е. Но вие виждате как сега се пуска димката, ако приемем три закона, 10 милиарда. Пак ви казвам, първо не са 10 милиарда, а са 600 милиона евро. И второ, нищо не зависи от тези три закона за втория транш. Защо според ППДБ, искам да чуя вашия прочит, трябваше да бъде сменен Антон Славчев? От ГЕРБ СДС не подкрепиха това искане. Да. Ами, вижте, това е пак едно от тези, как да кажа, неразбираеми за мен искания. Защото... Имаше много упреци за това как действа антикорупционната комисия. Това е в допълнение на въпроса. Ама вижте, тя новата антикорупционна комисия действа от няколко месеца, защото ние пак по тяхно настояване закрихме КПКОНПИ, приехме нов закон, в който я разделихме на две отделни комисии. Едната, която ще бъде комисия за противодействие на корупцията, пък другата за отнемане на имуществото. Между другото, господин Росен Желязков тогава си спомня в дебата, когато разделяхме двете комисии, той каза, бе, колеги, значи такава реформа означава, че администрацията спира поне за година, година и половина. Значи година, година и половина тези два нови органа трябва да си определят щатните разписания, пък се преместват хора, пък извинявайте, нали, че битово звучи, но се преместват бюра. Значи ти с такава реформа вместо да направиш добро, правиш зло. Ти блокираш тази администрация и после викаш, ама тя защо не работи? Ами не работи, защото вие я блокирахте. Значи защо изобщо трябваше да се налага разделянето на КПКОНПИ на две. Добре, айде, изпълни се това желание, разделихме го на две. След това дайте да сменим Славчев. Добре, като смениш Славчев, какво става? Какво става, като смениш Славчев или като го махнеш Славчев? Ти трябва да знаеш, имаш ли нов избор. Новия избор, обръщам внимание, по действащия закон... Азбучен ред, докато нали чухте? Не, това е ясно. То винаги ще има иде. Винаги ще има иде. Но нали, идеята е да се избере ново ръководство. Новото ръководство, пак по настояване на колегите от ППДБ, в новия закон е определено, че се избира с 160 гласа. Как точно ще съберат 160 гласа? Това е като с ВСС същия въпрос. Защо това ВСС ще избира главен прокурор? Защо не е ново? Ама аз питам защо не е ново. Ама защо не го направихте? Това е въпрос, който задавам и към ППДБ, когато имахте това мнозинство. Ами този въпрос и аз им го задавах още тогава. И те какво ви отговаряха? Че трябва да направим голямата реформа на Конституцията, да разделим ВСС на два отделни органа, те да се структурират и след това... Прокурорски съдийски, да припомним и така нататък. Да, съдийската... Съдийски орган, прокурорски орган, след което да избираме членовете им. Между другото, по тогашния регламент, както и по сегашния в Конституцията, съдиите съответно излъчват 11... Съдиите, прокурорите и следователите излъчват 11 члена на ВСС. Народното събрание трябва да излъчи другите 11. Ако тогава бяхме пристъпили към избиране на членове на ВСС от парламентарната квота с гласовете, които имахме, а те бяха 166, в момента ППДБ щяха да имат най-малко 4 члена. Най-малко 4 члена, аз ви го гарантирам това нещо. Във Висшия съдебен съвет. И той щеше да е подменен. И сега може би нямаше да ги има тези въпроси, ама тези легитимни ли са, не са ли легитимни. Пак ви казвам, те искаха голямото, искаха всичко и понеже искаха всичко, блокираха системата и в момента дори не може да бъде избран ВСС. Да, защото няма 160 гласа. Няма как, аз не виждам и в следващото народно събрание, откъде ще бъдат намерени боя се, че тези 160 гласа, което на практика означава, че този Висш съдебен съвет с изтекал мандат вече 2 години ще продължава работа незнайно до кога. Боя се, че а е така, да. А легитимно ли е този Висш съдебен съвет да избира нов главен прокурор? Защото се дочу, че именно предложението било Славчев да бъде новият главен прокурор. Това чухте ли го от средите на ППДБ идва?
Е, не, това е пак някаква спекулация, някаква димка, според мен. Нямам никаква представа. Има си номинационна процедура. Между другото, те са в пълното си право през, да кажем, неправителствени организации или някакви членове на ВСС да номинират когато си поискат. Защо не номинират? Нека да има конкуренция в крайна сметка. Нека да видим кои са техните номинации и да прецени Висшия съдебен съвет. Но, вижте, живеем наистина в някаква среда на спекулации, на извиване на ръце, на екстремизъм и аз наистина пледирам това нещо да спре. Това нещо да спре, защото започваме наистина да рискуваме държавата си. Защо живеем с усещането, че им е много важно на политиците как ще изглежда и кой ще ръководи съдебната система? То беше важно на колегите от ПП най-вече, защото те наистина живееха с някаква такава идеалистична представа, че през промяна на Конституцията, през нов закон за съдебната власт, те могат да насочат избора към определен тип хора. А това не е възможно просто. Това не е възможно. Пак казвам, те трябваше да бъдат онези от Народното събрание, да бъдат независими и така нататък. Да, предложени пък трябваше да има номинационни комисии, НПО-та, пък трябваше да бъдат пресявани. Да, така е, да. Това беше заложено, между другото, в закона за съдебната власт. Че Народното събрание не може да номинира, ами някой друг трябва да му номинира, а народните представители да общо взето да работят. Има един такъв израз в условия на обвързана компетентност. Тоест някой да ми каже на мене като народен представител, аз за кого да гласувам. Извиняйте, но това наистина вече отрича демокрацията. Научната общност също така. Научната общност, окей. Да, да. То всеки може да прави предложения, но никой не може да наложи на Народното събрание кого да избере. Според мен се търсиха всякакви законови или полузаконови възможности, волята на Народното събрание да бъде предопределена в една или друга посока. Защо остава това усещане? Да си сложим наши хора в съдебната система, за да си я използваме както си поискаме. У хората остава именно това усещане. И за това толкова години този Висш съдебен съвет изглежда с тези хора по този начин с изтекал мандат. Това имам предвид. А не мислите ли, че това усещане е по-скоро насъдено, изкуствено от определени политици, които през медиите го насаждат непрекъснато? Защо ние непрекъснато допускаме говорене, което деструктира институциите? Разбирате ли? Значи, колкото пъти кажете или колкото пъти кажем, че определени политици искат да влияят върху съдебната система, толкова повече ние разрушаваме авторитета на съдебната система. Ние, между другото, направихме всичко възможно, включително политически сили вътре в парламента, пак казвам, с екстремистки виждания, да разрушим авторитета на парламента. Защо го направихме? Защо? И виждате, смисъл, след колко това, е високо доверието да, в Народното събрание. Да. Добре, да, ама след това какво следва? Значи, вижте, нека пак да го кажем и нека да не звучи много драматично, но след разрушаването на доверието в демокрацията следва диктатура. Това ли искаме? Някой дърпа ли натам нещата? Някой иска ли да се случи всичко това? Как ви изглежда отстрани? Защото да, казахте, не трябва по този начин да се говори, но когато пък да ви припомня, станахме свидетели и беше ясно, че има паралелно правосъдие. Давам пример с Мартин Божанов, нотариуса. Знаете какво се случи с МВР и митниците? Нищо. Хората какво да мислят? Когато има достатъчно доказателства, Пепи Еврото, 8-те джуджета. Ами тук поставяте два въпроса едновременно. Значи, попитахте кой тласка на там. Аз наистина съм притеснен, защото според мен измененията в Конституцията бяха тест, който колегите искаха да направят с Конституцията, дали може обикновено Народно събрание да променя държавното устройство. Дали можем да разместваме органите вътре в Конституцията и да променяме радикално техните функции. И всъщност това беше стратегическата цел, ако пробият сега. Ако Конституционният съд беше допуснал обикновено Народно събрание да може да прави промени в държавното устройство, едно следващо Народно събрание можеше да направи още по-големи промени в държавното устройство, които изобщо да не ни харесат. Слава Богу, Конституционният съд удържа и не допусна обикновено Народно събрание да си прави експерименти с устройството на държавата и с нейните основи. Колкото до втория въпрос, вижте, и аз много пъти съм го казвал, това и още в парламента, като говорихме там в комисии, сме се срещали с прокурори, висши магистрати, то в крайна сметка прокуратурата или да кажем съдебната система има интерес да повишава доверието в себе си. Не може политическата система да й повиши доверието, ако тя не си го повишава сама.
мисля, че и с вас сме разговаряли, и с други колеги. Има емблематични случаи. Вие сега казвате няколко, аз мога да ви изреда десетки, много по-дребни. А и делата на трупчета, да, които стоят с години и се използват в определен момент, защото остави това усещане. Пак казвам, от органите зависи това усещане да бъде преодоляно. Не от нас. Ние можем да апелираме, но в крайна сметка, как да кажа, ако прокуратурата и съда не осъзнаят, че е в техен интерес да покажат как изглежда справедливостта на дело, давал съм пример, знаете, особено за катастрофи, убити хора, убити малки деца, едно предварително производство година и половина. Ма извинявайте, това сме го говорили много пъти. Значи във всяка западна страна... Да, и сега има протести, само да припомня. Точно така, да. За 13-годишно дете. Е, добре, не разбират, не разбират ли органите, че е в техен интерес малко да се разбързат? Никой не им пречи. Имало формализъм в наказателния процес. Ами колко пъти сме говорили, знаят се къде са така, дискусионните пунктове в наказателния процес. Дайте да ги оправим и да вървим напред. Но нищо не им пречи и в момента, пак казвам, във всяка западна страна, убийство на пътя, делото е на първа инстанция с решение до един месец. И това е справедливост. Ето така се въздава справедливост или се създава усещане за справедливост. Не мога да разбера кое им пречи. Има ли как да се стопира това паралелно правосъдие? Има ли как да се спре с това ти си го избра и над мен е само Господ? И този въпрос с вас сме го обсъждали, когато бяхте член и председател на тази комисия за конституционните промени. Вижте, аз мисля, че старите политици отдавна вече са разбрали колко добро нещо е разделението на властите и колко добро нещо е една власт да не се бърка на друга власт. Така че ви гарантирам от моите наблюдения, които аз съм имал, че ГЕРБ не се е бъркал в съдебната власт. Аз съм бил председател на правната комисия и на конституционната комисия и не съм получил нито едно нареждане, ако щете ми вярвайте, нито едно указание. Не ви е звънял Борисов да ви казва? Никога. Никога. Така наистина ви казвам. По друг начин. Ама наистина. И не е имало причина. В крайна сметка имаме си доверие. Искаме да направим нещо разумно. Правим го. Пак казвам, опитите сега да вкараме определен тип хора в органите, дойде чрез промените, опита за промяна на Конституцията от колегите от ПБ. Много добре си спомняте, между другото, като беше обсъждането за КПКОНПИ, онзи запис, който беше изтекал... От Националния съвет? За този запис ли говорите? Не. За кой запис? Говоря за записа в парламента, където ДБ са бяха събрали нещо да обсъждат. Има такъв народ, били им казали, ако вие искате да правите бухалка, ние искаме да държим дръжката също. Това беше в 47-я парламент, правителство на Кирил Петков. Между другото, вижте, то беше ясно тогава и те не го криеха, че цялата реформа на КПКОНПИ те искаха, за да може Бойко Рашков да стане шеф на КПКОНПИ. Той беше конкретно определен Бойко Рашков да е шеф на КПКОНПИ. Извиняйте, ама Бойко Рашков все пак вкарваше хора незаконно в ареста. Това няма как да стане. Това ви издава начина на мислене на тези хора. Аз за това казвам, че този екстремизъм тогава, трябва да бъде... Тогава защо от ГЕРБ отново искате да управлявате с ППДБ? Вървим към финала на нашия разговор. В крайна сметка, вижте, в крайна сметка те са западен тип мислищи хора. Наистина. В същността си те са западен тип мислищи хора. Не искам да използвам думата евроатлантически, но това са нашите деца, или да кажем нашите братя и сестри, които са учили в чужбина и са върнали. Аз мисля, че може да се получи добра сплав между опита на ГЕРБ и между ентусиазма на тези млади хора. Въпросът е, че пак казвам, те трябва да уберат така емоциите, екстремистските си прибързани виждания и наистина може да се получи. А относно провокацията, поредната такава от Република Северна Македония, този път като че ли много минаха границата и нашата реакция тук? Това е, знаете, провокацията продължава със всеки изминал ден. Да, тя продължава с всеки изминал ден и знаете ли, тук бих искал две неща да кажа. През 1897 година, ако не се лъжа, в Народното събрание, народните представители са поискали изслушване на министър-председателя Константин Стоилов на тема Македония. Какво прави правителството за нашите братя в Македония? И тогава Константин Стоилов държи една легендарна реч, озаглавена външната политика на една държава е функция на нейната вътрешна политика. И той тогава казва,
братя, дайте да си подредим нашата държава, да си я стегнем. Тя е била много млада и нова държава тогава. И когато нашата държава е подредена и здрава, тогава да видите как този въпрос ще започне да се решава от само себе си. Извиняйте, ама нашата държава от 4 години е в насипно състояние. Ние няма как да имаме авторитет. Няма как. И няма как това да не се използва от някакви недобронамерени кръгове. И второто нещо специално за Македония, знаете ли, което много пъти съм финални си мислил. Думи. През 2009 година в Тирана се прави първа копка на магистрала Тирана-Прищина. И тогава Сали Бериша, който е бил, ако не се лъжа, президент или министър-председател, мисля президент на Албания, е казал, ако трябва ще продадем бижутата на жените си, но тази магистрала ще я построим. След 8 години са рязали лентата, 110 км, от които 80 км са тунели и мостове през албанските планини. Ние какво направихме? В момента те казват, няма да се строи коридор номер 8, ще се строи коридор номер 10. Значи, ако ние бяхме хора, с наши пари сега ще го построим. И ще жертваме каквото трябва, за да има между София и Скопие магистрала. Ако трябва, ние трябва да я платим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Радомир Чулаков пред Упърни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19.30. А вие останете с програмата на телевизия България Мера.